Ти си отишъл. Аз без да се снимаш във Фейсбук, да качваш. Да... Не съм важен аз. Отишъл. Не съм важен аз. Аз не съм помогнал на Скури. Скури помага на мен. За кое? Ами, да чувствам, че има смисъл от това, което съм тука и сега. Аз не мога да зарадвам Бог с това, че съм Вал Въргала, мен ме дадат по телевизията. Нали той ми го е дал? Важно е какво правиш, като си еди кой си. Не съм аз важния. Аз съм направил толкова. Този човек всеки Божий ден влиза. Значи, какво значи фундация, като се каже малко, хората се колебаят. Когато Сашко си отиде, Скури започна да бори мъката, като организира един от трите най-големи републикански турнира за деца по плуване в Русе. Много е важно да каже, че Скури е безработен. Негови приятели, ако ги изброят, няма и нужда. Те не се нуждаят от споменане. Всички приятели, които може с нещо да допринесеме, го преме. Но той намираше, организираше. Огромен турнир. Но това му беше малко. Той започна да работи с 3 деца, които са с церебрална парализа. Оказа се, че тази терапия има много голям ефект. Много голям ефект, да. Уникален ефект. Станаха 30, отиде в спортното училище, оправи басейна, който не работеше. И все така безработен. Той е безработен. Сутрин, а жена му работи в администрация някъде, с чиновническа заплата. Това имам. И дъщеря му е студентка. Всяка сутрин Скури отива в 9 часа, е в басейна. В 9 вече е в басейна. На обед изяжда един сандвич, вечерта до 5 часа. В момента има над 100 няколко деца. Този човек не взима една стотинка. И аз му казвам, Скури, на ден идват поне 30 деца. 1 лев, човек, това е поне бензина. Той каза, не мога, братко. Не мога. Скури има нужда в момента от чуваемост, да се чуе за фундацията, защото Как се казва пак фундацията, да кажеш? Александър Русев. Александър Русев, това е фундацията на Сашко. Както го нарече, той си не... Прекрасно момче. Той беше треньор по плуване на деца и Скури за това се посвети. Той просто така бореше мъката. Доколкото в един момент това стана негово признание. В момента трябва да се направи, има над 100 няколко деца. Басейн в Русе и аз призовавам просто Общинския съвет, защото този кмет на Русе сега той обърна за първи път от администрацията на общината. Ама направете един басейн, разбира се. Не, те да отредят мястото и са почти, те вече се занимават с това нещо. Затова аз съм оптимист, че този път това нещо ще стане мечтата на Скури.